Здравейте, скъпи приятели! Надявам се всички сте добре и здрави и с желание за готвене. Искам да ви запозная с рецептата за приготвяне на постни лозови сърми. По принцип трябва една глава кромитук, но тази е много голяма, затова ще използвам само половинката. Режа я на дребно. На дребно трябва да нарежа и морков. Даже може моркова и да се настърже. Идеята е, че зрънцата ориз са ситни и ако моркова е на по-едри парчета, това ще е проблем при завиването на сърмите. И така. Главичката кромитук първо разполовявам, след това правя ето този прорез, после правя още един прорез. И продължавам ето по този начин. За да мога наистина да наситня лука. Но и тук може да го настържите на ренде. Няма никакви проблеми. За всички, които не обичат да режат лук, препоръчвам да се снабдят веднага с един чопър. С него нещата стават лесно и много бързо и почти няма сълзи. А за да няма сълзи, знаете ли какво се прави? Слагате лука в фризера за 30 минути и след това ще видите, ако действате бързо, че няма да плачете. И сега режа моркова. Сега, преди да започна готвенето, трябва да измия ориза. Половин пакет, много качествен ориз, българска трапеза, става за сърми, става и за свинско с ориз. Ще използвам около една чаша, което е приблизително 200 грама. Хубаво отмивате нишестето, за да сме сигурни, че сърмите няма да бъдат с разварен ориз. Оставям да се отседи, за да не пръска после в олиото. При всички положения избирате ориз с кръгли зърна. Продълговатите, тип жасмин, басмати и така нататък не са подходящи за нашите сърми. Те са за други яденета. Сипвам малко мазнина, олио, може зехтин и слагам лука и моркова да се запържат. За кратко. Какво значи кратко? Не повече от минута. Само да се обжарят и да има повече вкус ястието. Специфичното в готвенето на лозови сърми с ориз е, че ориза трябва да се позапържи известно време на умерен огън, не на най-високата температура, докато зърната станат стъклени с прозрачен вид. Сега ще видите как изглеждат. Това също е задължително, за да не се разварят по време на готвенето. Затова не подценявайте този момент. Има и рецепти, в които плънката не се пържи, но тогава много дълго се готви и не винаги зърната остават цели. Минута, минута и половина отнема този процес и започвам сега добавянето на миризмите, на ароматните подправки. Червен пипер, джоджен, копър. Но нищо от всичко, което показвам, не е задължително. Не харесваш копър, не го слагаш. Не харесваш джоджен, пропускаш, слагаш нещо друго. Това обаче е една обичана от повечето българи комбинация между джоджен и копър за постните лозови сърмички. Имам още няколко стръкчета пресен копър и го използвам, защото го харесвам. Ако няма, една чайна лъжичка в сушено състояние. Говорим за зимните месеци, когато пресните подправки са безумно скъпи или липсват. Джоджен е в сушено състояние, аз винаги повече го харесвам от пресния. Въпреки че някои ме критикуват за това. Всеки си има вкус, аз на никой не се сърдя, че не харесвам нещо, което аз харесвам. И сладък червен пипер. Нормален. Да не е лют. Така, разбърквам за кратко и веднага слагам малко домати. Ще сложа няколко супени лъжици, приблизително една чаша. За аромат и вкус. Има и вариант без домат да се приготвят сърмите. Но аз повече ги харесвам в тази комбинация. Разбърквам за кратко и сега, ако 200 грама е ориза, една чаша както казах, два пъти толкова е водата. И чайна лъжичка сол. Така набавен огън, сега чакам ориза да поеме течността. Това е основното в правенето на постни лозови сърми. Ориза го заливам не случайно с повече вода, защото искам да е полусварен и
да не се налага дълго време да чакам сърмите да се сварят, тъй като листата са крехки и искам бързо да станат. Така, Арте Плевен предлага свежи листа, които са ръчно отбрани и калибрирани. Също така те се навиват на ръка и подреждат в бурканите. Много бързо стигат до търговската мрежа, за да бъдат максимално пресни и да не се разварят. Листата са набрани, нямат дупчици, не са наранени, грижливо подбрани. Прекрасни сърми ще се получат. А сега плънката, вижте я. Тя е почти готова. Ето така трябва ориза да остане сух, за да се завият лесно сърмите. Арабите, например, слагат всичко сурово и така объркват сместа и правят едни фини пръчици, като можем да кажем пурички. При нас обаче технологията е по-различна. Ето колко добре наедря ориза. Уха, е чудесно тази плънка за лозови сърми. Какво правя всъщност? Когато разтварям ролцата в листа, искам най-дребните да ги оставя на страна, за да покрия с тях дъното на тенджерата. Преди това обаче, ето тук в тенджерата, трябва да сипя малко мазнина. Целта е да не ми се залепят сърмите за дъното. Затова сипвам от олиото. Ето така няколко лъжици. Пълно достатъчно. И по-малките листа ги слагам на дъното. Можете да сложите няколко резана картоф. Също така. Или пък едро нарязан кромит лук на колелца. Аз обаче слагам по-дребните листа. Няколко листа по-малко няма да е фатално. А пък едрите са за завиването на сърмичките. И как се завиват сърмите? Вземете лозовия лист. Грапавата част трябва да е към лицето ни, а лъскавата, може да я видите, я слагам на дъската. И сега, в средата не прекалявате с плънката, за да не се пък развият сърмите. По една непълна лъжица, ето така според големята на листа, разбира се, слагате ей тук в основата. И след това, ето така, внимателно пристягам. Тази част свивам. Също така свивам и тази част. И започвам правенето на ролце. Ето. Щом не се скъса листа, значи наистина е качествен. Тук винаги можете да помолите за съдействие членовете на фамилията, особено по-малките. Мисля, че ще се отзоват, за да помогнат в навиването на сърмички. Отново показвам. Свивате, пристягате. Свиваме страничните краища и по посока на острата част на листото свиваме сърмички. Тях трябва да ги наредим с затворената част в тенджерата. Ролцата вече са готови. И сега покривам с още няколко лозови листа. Целта ми е да ги предпазя от развиване. Малко олио и вода. Преди да довърша обаче, слагам чинията. Нещо характерно, защото те са леки в началото, изплуват и много лесно се развиват. Сега целта е водата да стига до ръба на чинията. Съвсем малко сол слагам. И похлупвам. Не, после ще похлупя, защото има риск течността да изкипи и да не я види. Затова чакам да заври. Едва тогава слагам капака и на 2, на 3, не повече, чакаме на пара при бавно варене да се задушат сърмите. Това отнема около 30 минути. Може да изглежда, че правя по пара, но исках да видите как изглежда сърцевината на готовите сърмички.
нещата са важни, а същото важи и за ориза. Когато имате качествени продукти, винаги яденето ще стане. Стига да спазвате и рецептата. Арте Плевен е моят верен другар в кухнята, с който мога да приготвя много вкусни ястия. Класата на масата. Благодаря от сърце на тази фирма за помощта за заснемането на нашия клип. Желая от сърце весели мигове, до нови срещи! Довиждане!